представя една подмладяваща процедура с апарата EndyMed Glow 3D технология, като това е една революционна технология, напълно безопасна, с моментален ефект, като ефекта се засилва в времето. Хубаво е да се направят няколко процедури, като се следва цикъла на производство на нов колаген през 3 седмици. Ефекта най-добре се проявява след 6 месеца и се засилва с времето. Усеща се едно затопляне, което е напълно поносимо. Няма противопоказания за процедурата. Могат да се връщат клиентите към ежедневните си задължения веднага след процедурата. Лифтинга е моментален и се запазва с времето. 3D технологията е много подходяща за клиенти, които имат предпочитания към неинвазивните процедури и е много добра за хора с повърхностни бръчици и се получава един лифтинг. Освен това се избягва скалпела и хирургичната намеса. Има усещане след процедурата на затопляне и на стягане. Леко стягане и лифтинг, който се запазва. Могат да се обработят всички области на тялото, областта на ръцете, на ханша, да се постига един съвършен контур на тялото. Има повдигане на контура на лицето, оформяне на контура и в областта на очите се забелязва лифтинг и изглаждане на повърхностните бръчици. И ефекта се запазва дълготрайно. Другия накрайник е Fraxel Resurfacing. При него се получава едно изглаждане, шлифоване на горния слой на кожата, на епидермиса, като се премахват повърхностните бръчици, белезите от фотостареене. Апарата може да използва отделно единия накрайник, само за стрии, за белези от акне. Ще демонстрирам третиране на стрии в областта на бедрата.